Къде отиди, бе, Марина? Къде отиди, бе? Къде отиди? Къде избяга? Избяга ли ми? Аз ще хвана. Ще хвана. Ще хвана за опашчиците. Ще хвана. Ще хвана за опашчиците. Къде бягаш, че, бе? Къде бягаш? Къде ми бягаш, Марина? Ще хвана, ще задърпам за отиди с опашчиците. Не ми бягай. Не ми бягай. Не ми бягай. Ще хвана. Ще хвана. Ще хвана. Ще хвана. Ще хвана. Ще хвана. Хвана. Сега цветя ще идеш. Ми хубаво. Да. Да. Ай, хапни малко цветя. За салата. Салата. Салата си направи. Салата, Марина.